Нямам се право да знам. Аз го бех лал, той и Калин до сега да не съм с 6 на 6, ама айде, както и да е. О, фай, трябва. Я пусни, снимай бе, Тини, и после, че направим едно Нямам, клипче, в как момента Калин снимам. реве. Да снимам. Аз като му казвам, че не съм, той пак. Добре, знам. Добре, всеки път, нали те карах да ми влезеш от компа да виж, че нямам хакове и пак се правиш. Как се взимат ти индианци, бе? С по-големи са от... Ево тук, бе. Помяр. И той сам се издаде, че ще взима заложниците. Ще направят танка. Ще ходим и там, ще взема големия чук, както изгражда и ще взема голем чук и ще го направя той. Индианците ги от... Марчело, пази се. Ще уби другия индианец, бе. Те тия ръкомаха чак. Пува, брат. Вземи калашник. Ти ми го дай на мене. На кой? На мене, дай го. Аз съм с стария калаш. Коем си да знаеш. Само нека... Тини, ара ги биеме. Нещо ни биха тая игра. Къде ме стреля та? Шин. Защо? Гърне, бе! Добре, как ще ми да биеш хед, бе, човек? Брат, не знам. Ама ти не знаеш къде съм, бе! Той през вратата се показа и вика, не знам къде, не знаеш къде съм. Стига те павия, бе, Знам, бото. бате, ама... Ти си бати хак. Да бе, как съм да знаеш. Не, Сега превете. Абе, не знам за хака, ама ти ни бате какво прави нереални някакви такива. Абе, знам. В момента снимам клип в момента. Ще го прата после, нали? Ама това е клип, не демо. В демото не се вижда хак ако има, а в клипа се вижда. Нема се притеснява. Абе, то хак ли е, бе? знам. Хакер, че мръсна. Кой бе? Ето, ти милия кафе. Ти Милия. Абе, ти си научиш да говориш по после Не му знам, бате, в казвай. момента как излиза и ми цепи глава с първи патрон. Как става тази работа, аз не ми е ясно. Еми и при мен. Ево, гледай за какво тогава, не това беше. Това бех аз бе, ама то тъпя калашник. Тъмън да убием другия вече тръгна да ми презарежа. Как стана то трик? Ево ми се обади. Не знам как стана този трик, ама има вал. Вау ли? Какво има? Вау. Аз чух вал. Мълчу. То всеки път вика вал. Бъркал се, бе. Проблем имаш ли? Давай Калина на пари. Калина, ако го биеш, ще черпим едно кафе. Ай ти, защото... Нали знаеш, че Не дай, че брачена всичко ще направи за кафето. за кафе не, ама ако му кажем за Ти нещо. оръжие имаш, бе. Дай, бе. Двамата сте в двете посоки на картата. Разминахте се много злобно. Бах ти размина. То как го направи така, бе? Той сам. Виж къв тарикат. Дайте друг мап. Всички сме умрели, само Калин и ти ни е, мам. Мамкам, вече стръгича. Давай! Трябваше, добре го беше видял, бега и го гръби. Разбрахте ли как го правим с едни патрони? Не стрелям веднага. Но, да бе, ясно. Пити мето, брат. Със сигурност ме гледал, защото се съмнява. Пити го какво направих. Видяхте, прицелих се как си трябва и те резнах. И аз така видях, аз те гледах ти. Гледай, аз го цепа, той се куршум, бам, хед! 29 кръв. Майко! Майко, Калине! Това Слагаш- възможно си реже главата, бат. Пу, бе. Пу, бе, проблем Аре, има. спирам